Вижте тук много паркиране на пешеходна пътека. Също и питам. Госпожо, това е пешеходна пътека. Ама какво гледате? В смисъл, вие сте паркирали вече, гледате. Не съм тръгнала, не съм паркирала. Спокойно, оглеждам се. Какво се оглеждате? Вие колата е паркирана на пешеходната. Какво значи оглеждам се? Хванете се научете, че на пешеходна пътека не може да се спира. Колко инциденти станаха с тия пешеходни пътеки? Да, точно тук се спира. Безкрайна наглост. Това е. Положението е едно и също. Управия няма. Влизат на скандал за това, че са паркирали на пешеходна пътека. Аз това не мога да го разбера. И търсят вина в тебе. Търсела място. Какво става? Направо му взимаш книжката и това е.